Окръжна прокуратура Кърджали приключи с разследването на смъртта на 7-годишната Дамла Муса от Момчилград. Припомняме, че детето бе убито в ранните зори на 17 декември 2017 година. На четвъртия ден след престъплението прокуратурата привлече като обвиняем 25-годишният първи бъртовчет на момиченцето, който направи пълни самопризнания. Основната версия – задържаният е имал ключ от жилището, с помощта на който е проникнал в него, докато майката е била нощна смяна, детето се е събудило и той го задушил, за да не бъде издаден. Седем месеца бяха нужни на прокуратурата, за да изготви обвинителния акт. Той се основава на събраните при разследването доказателства, разпити на свидетели, обяснение на обвиняемия, извършени съдебно-медицински експертизи и експертизи на приобщените веществени доказателства, които доказват, че мъжа е виновен за деянието. Повдигнато му обвинение по член 116 от наказателния кодекс за убийство, извършено по особено мъчителен за жертвата начин, за което законът предвижда наказание лишаване от Свобода от 15 до 20 години до животен затвор или до животен затвор без замяна. В момента Мехмет Хасан се намира в ареста с постоянна мярка за държане под стража. Очаква се делото да започне до 2 месеца.